Здравейте всички! Това ще бъде едно информационно, така информативно, готино видео, с което ще ви говоря за стрима, който ще бъде утре. Ще стримвам CS... О, фак, това ме оплаши! Стримвам CSGO, ще цъкам с вас, ще цъкам компетитив от смърф от всякакви различни места. Ще се разцепиме на CSGO, ще има раздавания, гивауейове, всякакви чекики. Специално за вас, дами и господа, очаквам ви утре, неделя, от 12:30 по хитбокс и... Охо! И ще бъде наистина доста добро. Със сигурност. Ще има и GTA 5 най-вероятно, ще има всичко, което кажете. Всичко, абсолютно всичко ще има, разбирате. Дори нещата, които най-малко ги очаквате, ще ги има утре. Се разцепим да цъкаме. Най-вероятно с вас. И да. И това е всичко от мен. Аре, чао, чакам ви. Утре 12:30 по хитбокс. Да не забравяйте да дойдете и ще ви се разсърда, ей.